Здравей и добре дошъл в новия епизод на Майсторски съвети. Казвам се Филип и днес ще разгледаме комплекта трещотка с накрайници. Той се състои от 94 части, изработени от хром ванадиева и S2 стомана, подредени в практичен и здрав куфър. Какво точно е включено в комплекта, можеш да прочетеш тук. Държачът за битове служи за поставяне на битове в трещотката и за бързата им смяна. Дълбоките шестоъгълни вложки са предназначени за дълги гайки или за болтове на труднодостъпни места, за които стандартните вложки са твърде къси. Благодарение на 52-те вложки винаги имаш нужния размер за всеки проект – да стегнеш или разхлабиш гайки или болтове. Различните размери са ясно обозначени чрез лазерно гравиране. Вложките за свещи представляват специални вложки с гумена част за стягане и развиване на свещи. Трещотките с функция за бързо освобождаване улесняват завинтването. Бутонът за бързо освобождаване улеснява поставянето и свалянето на вложките. С помощта на удължителя можеш лесно да увеличиш обхвата на трещотката и да достигнеш труднодостъпни болтове. Дръжката за отверка позволява да се използват битовете като при обикновена отверка, което е особено удобно при прецизна работа. С гъвкавия удължител можеш да достигаш и до винтове под ъгъл. Също така и шарнирните съединения позволяват работа с винтове, достъпни само под ъгъл. Т-образната дръжка половин инч осигурява голяма лостова сила за здраво стегнати винтове, а Т-образната дръжка 1/4 инч прави същото за по-малките вложки. Включен е и адаптер за битове. Той ти позволява да комбинираш вложките с обикновен държач за битове. В комплекта са включени и 3 класически шестограма за винтове с вътрешен шестостен. С комплекта вложки си отлично подготвен за най-различни задачи. Кой ще е следващият ти проект? Напиши в коментарите по-долу. Можеш го!